ние никога не сме били в това положение, което сме в момента. Страната буквално изчезва демографски. Буквално пред очите ни се сменя културния и етнически код на страната. Не говоря само подмяната му с турски или цигански, даже това нямам предвид, а има предвид, че дори титулната нация се разпада пред очите ни, така наречените българи. Вие вижте, особено по-младите генерации, те не изпитват абсолютно никакъв сантимент към тази страна, както се казва. Самата културна тъкан на нацията се е разпаднала на две части. Грубо казано, една малка, обаче много крестлива, която е овладяла, да речем, средства за масова информация, умнокрасивитета. Това е пета колона на чужда култура и цивилизация на територията на страната. Тоест, хора, които считат за злощастно биографично обстоятелство, че са се родили в тази страна, но те са европейци, западняци и така нататък. Това е много смешно. Това е типична колониална интелигенция по Ганди, както той го е казал едно време. А от друга страна една чалганализирана маса, която все повече пропада в пътя в бездната на културното и чисто битово скудоумие. Интересите на Турция и на Запада се разминават все повече диаметрално. Това вече става видимо с просто око. От една страна Турция засмуква България културно, икономически, ако щете, в областта на здравеопазването, в областта на туризма, на каквото друго се сетите. До нас расте един гигант, който, освен всичко останало, показва на българите своята мощ, своята уреденост, ред и дисциплина. Нещо, което в България, в тази разпаднала се страна, отсъства тотално. Аз непрекъснато, аз много пътувам не само в България, но и в региона, трябва да ви кажа, че такава, ще го кажа директно, дупка, каквото представлява България в сравнение с нашите съседни държави, никъде няма. Значи, пълен разпад, пътищата са мръсни и разбити, отсъстват мантинели, едни унили села, полуживи, някакви полумургави същества с едни каруци се движат наляво-надясно. От чисто геополитическа гледна точка няма голяма външна сила, която да заложи на България и да вижда в развита България собствения си интерес. Съчетанието на липсата на външен интерес или по-скоро наличието на външен интерес, който има интерес страната да бъде превърната в периферия, и от друга страна липсата на вътрешни качества на популацията и на нейния елит тук, водят до сегашното трагично състояние. Това, което представлява български елит, който антиелит, по-скоро по пътя на отрицателната селекция за тези 30-33 години, който беше наложен тук, той винаги е бил слугински. Защото става въпрос за хора, които са физически продължители, да речем, на елита от преди 10 ноември 1989 година, за който слугинажа, тогава към Москва, а след това към Брюксел и към Вашингтон, се считат за толкова естествено, както че дишат въздух. Това не е елит и това не са водачи на нацията, това е просто компрадорска върхушка, който продава нацията, за да осигури собственост си на децата си съществуване безбедно в страната и в чужбина. Помните ли един референдум в Бургас, който беше против проекта Бургас-Александруполис? Значи, дори местното население няма качествата, няма самоорганизацията да самоорганизират и да отстоят собствения си интерес. Централна Северна България е изпразнена от население, а всички знаеха, че АЕЦ Белене, освен макроефектите, които има, ще да бъде локомотива, който ще да дръпне този умиращ регион. Аз имах възможност да пътувам вчера в този регион, Плевен и така нататък. Това е нещо трагично. Това е Мордор, в центъра на Дунавската равнина, което може лопата да забиеш и изникне. Там е абсолютно пълно униние, тъга и пълна тотална деиндустриализация на региона. Той е напуснат от 2/3 от населението си. Всички знаеха, че АЕЦ Белене ще играе ролята на магнит, който ще да, така се каже, да ревитализира този регион в значителна степен. Но това не се случи. Искам да кажа, че външният натиск го има, но забележете, външният натиск винаги може да бъде стопиран или най-малкото в една или друга степен коригиран, ако той се натъкне на добре организирана, ешелонирана вътрешна съпротива. Така липсва в страната. Но пак казвам, дори когато имате компрадорска върхушка, но тя се натъкне на вътрешно невъзприемане, неприемане, тя коригира поведението си. Но няма такова нещо. Нацията с скършен гръбнак, тя е отчаяна, тя е лишена от сили. Знам, че не звучи много оптимистично, но ние нямаме традиция на дълга, упорита борба за собствените си интереси. Бързо се палим, но много бързо гаснем. И в това отношение единственият контрапункт, който мога да дам за дълга, упорита съпротива
и то на чудовищна цена, това е Илинденско-Преображенското въстание, 4 месеца. И то с цената на огромни жертви на населението. Ние знаем, че българската политическа система е умряла, но тя още не го знае. Факт е, че населението, поне в това отношение българите са силни, те просто не гласуват, защото знаят, че няма смисъл. Но това съвсем няма да трогне душите на управляващата върхушка, поради простата причина, че тя има интерес от минимализиране на участието на населението в политическия процес. Дори в тези смешни ритуални форми, би казал, които в момента съществуват. Но този политически модел, според мен, е приключил дори в неговите фарсови форми. И на следващото място тук се натрупват няколко кризи, като матрешка, една върху друга буквално, които могат да взриват ситуацията. Първата, но извиняйте, могат да не да я взриват. Може да няма експлозия, може да има имплозия. По-лошо. Политическата система сама по себе си вече е негодна и непотребна. Под нея имате всъщност отсъствие на икономическа система, която въобще да развива обществото и държавата, по какъвто и да било начин. Напротив, тя го убива. Трето, формите, в които България в момента участва в европейската интеграция, убиват страната. И ние знаем. Нашето участие в Европейския съюз е за сметка на каквато и да е била наукоемка или каквато и да е била друга форма на развитие на технологиите. На тази сутрин слушам министъра на икономиката, който не се лъже, който с едва ли не неподправена гордост ни съобщаваше как огромна западна инвестиция ще да дойде в България, за да монтирала фотоволтаици на златната българска земя в Северна България. Това къде го има? България да не е Сахара. Няма една инвестиция вкарана от Европа в областта на високите технологии, за да развие тук нещо в тази страна. Този модел на икономическа интеграция в Европейския съюз ще довърши страната. Той е регулаторен орган, който позволява такъв тип активи да се слагат върху златна земя. Това е абсолютно престъпление. Второ, пак казвам, да погледнем модела по-отгоре. Какво ни предлага плана за възстановяване и развитие? Унищожете си енергетиката, ние ще ви дадем грошове. Какво правим ние със страната си? Последните остатъци от индустриална България, създадени по времето на социализма, в момента ни унищожават и вие, когато унищожите енергетиката, която е гръбнака на модерното индустриално общество, вие сте приключили.